Добър ден, плюс-минус започва. Аз съм Владимир Сиркаров. Здравейте от мен, Кузман Илиев. Започваме с топ новината, буквално последните минути, именно изборът госпожа Мария Габриел за първи заместник-председател на Европейската народна партия с най-много гласове. Андрей Ковачев, евродепутат от групата на Европейската народна партия, ГЕРБ. Имаме възможност да чуем и видим само, че от разстояние. Господин Ковачев, здравейте. Здравейте от Загреб. Първи блиц коментар. Какво значи това за България? Звучи доста гордо, но реално в политики как може то да бъде овеществено? Да, първо поздравявам госпожа Мария Габриел. Изключително добър, най-добрия резултат. Мисля, че и в исторически план за първи път имаме най-много гласове за български кандидат при избори в Европейската народна партия. Наистина е повод за гордост и разбира се, с това се повишава и нашата сила, ако искате, нашето влияние в ръководството на Европейската народна партия, така че имаме първи заместник-председател в партията и в групата също имаме заместник-председател на групата на Европейския парламент. Казахте влияние, по-голямо влияние, съвсем логично в ЕНП, най-голямата формация в Европейския парламент. Кажете, знаете със сигурност в момента наши зрители се питат по какъв начин България може да генерира ползи по линия именно на това повишено влияние. Имаме повече влияние или повече гласове, отколкото има Германия в Европейска народна партия. Това е наистина за първи път и имаме и вече първите така резултати. Знаете, че механизма, който комисията предложи да отпадне, очаква се да има решение или по-точно оценка на Европейския парламент и оценка на Европейския съвет, за да може окончателно да отпадне механизма за наблюдение върху България. И Европейската народна партия направи първите стъпки, инициира такова решение да вземе парламента в най-скоро време, още утре трябва да се иска от, ще бъде поискано от Европейска народна партия на конференция на президентите в Брюксел това да бъде дадено като оценка за отпадането на механизма за България. Ние можем и чрез Мария и в групата на партията в Европейския парламент да искаме като най-голяма европейска партия тези политики, които са важни за нас, включително и Шенген, включително и по-добрият инвестиционен климат в България, привличането на инвестиции, всичко свързано с интересите на България. Разбира се, Западните Балкани, нашия глас и по отношение на Северна Македония, знаете, премиера вчера имаше заедно с мен среща с председателя Мицковски на ВМРО ДПМН, където много ясно заявихме нашата позиция, която е взета изключително сериозно от ръководството на Европейската народна партия и ще отстояваме тази наша позиция. Тоест може да се каже с това, че госпожа Мария Габриела е избрана. Имаме нещо като квази ангажимент на Европейската народна партия в рамките на Европейския парламент да се застъпи за окончателното процедурно отпадане на мониторинговия механизъм. Това може ли така да се изведе като в някакъв смисъл синтез на това, което казахте, за да поясним? Не само това. Винаги Европейската народна партия е заставала зад нашия интерес. Манфред Вебер инициира това, което се случва по отношение на отпадането на механизма в Европейския парламент. Но показвайки сега, че наистина влиянието на България, на българският кандидат, който получи най-много гласове, е толкова голямо, ние ще имаме повече възможности, по-бързо и ефективно да отстояваме и нашият интерес и оттам той да става като позиция на партията, на групата в Европейския парламент, а и след това да става и позиция на Европейския съюз. Споменахте мониторинговия механизъм, Шенген, а по линия на влизането на България в еврозоната, първо разбира се в така наречената чакалня, знаем, че изпълняваме всички количествени критерии, но политическото решение на Европейската централна банка все още е в изчакване. Тези действия и това политическо позициониране на България в ЕНП може ли да спомогне за продължаване плавно на процеса към интегриране към паричния съюз? Що се отнася до политическата страна? Да, но разбира се, Европейската централна банка е независима институция и при нея не би трябвало и няма влияние на политически
партии. Съвета на министрите на финансите ще вземе това решение. Министерство на финансите работи много усилено. Министър Горанов е най-запознат за точните дати или месец, когато следващата година ще можем да се поздравим и с влизането на България в чакалне, така речената чакалне на еврозоната. Госпожа Гаврил, извинете, че така питаме, обаче не стана много ясно. Ще има ли ресор като първи заместник председател? Нещо конкретно, за което тя отговаря? Ресорите ще бъдат разпределени след това от председателят Доналд Туск. Той заедно с колегите, избраните колеги в председателството на Европейска народна партия, ще разпределят своите ресори, но това, което е важно да се знае, този, който е първи заместник председател, има правото, разбира се, и сам да избере този ресор, за който би искал да отговаря. Кое е апетитното? Според вас, лично мнение, тя ще реши госпожа Габриел. Комисар, който отговаря за политиките за бъдещето, за новите технологии, за иновациите. Така че смятам, но това, разбира се, госпожа Мария Габриел ще отговори, че нещо, което е свързано и с нейния ресор в Европейската комисия. Но това най-добре тя ще отговори на този въпрос. Буквално на финалната права един много генерален въпрос. Коментирахте ли в Загреб политиката на ЕНП от тук насетне в новия мандат на Европейския парламент, особено в контекста на едни много сериозни заявки от страна на Макрон, визията му, доста по-леви послания, за разлика от фундаментите на ЕНП? ЕНП е за конкурентоспособна Европа, за запазване и увеличаване на работните места, за инвестиране в конкурентоспособни стоки и услуги, за иновации и за това младите поколения да бъдат подготвени за новите професии на бъдещето. Всичко свързано с изкуствен интелект, с климата, подобряване на ситуацията по отношение на климата и с автономните коли, нисковъглеродната индустрия. Това са темите. И сигурността. Много важна тема. Сигурността. Западните Балкани, близкото съседство, Африка, миграцията. Това са теми, които искаме и ще останат в приоритета на Европейската народна партия. Финално това, че господин Туск беше единствена кандидатура, внесе ли някакво напрежение сред членовете, делегацията? Не. Имаше пълен консенсус, бих казал, господин Туск, защото наистина това е най-доброто решение за Европейска народна партия. Човек, който е на ти с всички световни лидери, не само в Европа, по целия свят. Той е бил дълги години и като председател на съвета, преди това и министър-председател на Полша, може да направи, да помогне на Европейска народна партия да бъде на глобалната сцена и много важно, има ясни послания, неясен в своя изказ и по време на своето представяне в Загреб, геополитически беше много ясно заявено къде трябва и ще остане в Европейската народна партия. Благодарим. Благодарим, господин Ковачев, за отреденото време. Чухте, това беше първият коментар. Блиц, много, много добре. Да, наистина много добра новина. Няма две мнения по този въпрос. А сега се